Още от древни времена стремежът към красота направо е маниачавал хората. В Древен Египет, например, са подчертавали с сажди, пепел и оловен сулфит очите си, а вместо червило са ползвали йод, бром и растителни оцветители. По римско време пък жените са обсипвали целите си лица с тебешир, макар да е доста вредно, но хей, красотата цена няма. Днес естествено козметиката е решила много проблеми. Но все още има места по света, където идеалите за красота коренно се различават от това, което познаваме. В това видео ще ви докажа, че жените са способни на абсолютно всичко, само и само да са красиви. Представям ви 11 супер странни стандарта за красота по света. Много набързо ви напомням, че може да се абонирате за канала, ако подобно съдържание ви харесва, а удряйки камбанката ще получавате известие, когато кача нещо ново. Промокодовете, с които ползвате отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги са изписани тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо мистериозно, може да си вземете някои от книгите ми за България, света или Вселената, както и най-новата от които 50 невероятни загадки. В нея има някои доста интересни тайни. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Днес ви питам, смятате ли, че външната красота е по-важна, отколкото същността на един човек? Я дайте едно бързо мнение долу в коментарите. Евала прическа. Като за начало се пренасяме в Китай, където 5000 души от племето Мияо живеят почти откъснати от света и имат своите разбирания за прически. Там се съхранява една доста интересна традиция, наложила се като абсолютен стандарт за красота сред жените. За да отговарят на разбиранията за красота на своя народ, дамите са принудени да носят ето тези шапки на главите си. Интересното е, че материалът, от който са направени, е истинска коса, събирана от техните баби и вече починали прабаби в продължение на векове. Към нея се добавят вълна и конци от лен и цялото това нещо се увива във формата на полумесец около животински рога. Цялата тази инсталация, така да я наречем, се прикрепя към главите на жените с бели панделки и тежи 6 кг. В миналото жените са носили шапките на главите си ежедневно, но с времето е останала традицията да се слагат само по празници. Жените жирафи. Издължената шия винаги е била харесвана черта у жените, но в една определена част на Тайланд тя е не само на почит, ами се счита за абсолютно задължителна за всяка една дама. Тъй като всеки човек обаче се ражда с определени пропорции, жените от племето Паданг са намерили, меко казано, странен начин да се впишат в стандартите за красота. За да удължат вратовете си, те носят специални месингови колиета, които се увеличават всяка година до навършването на 45 годишна възраст. Първият пръстен се поставя още като дете при 4-5 годинки. Смята се, че колкото по-дълъг стане врата й, толкова по-голям шанс има да се омъжи, когато порасне. Този процес обаче е болезнен и мъчителен, а в последната си фаза теглото на тези гердани достига до 15 кг. Тъй като ги носят постоянно, мускулите на врата атрофират и не могат да държат главата си изправена без тях. Истината е, че не вратовете им стават по-дълги, а раменете се изпутват надолу. Раят на мъжете. Когато говорим за красота, съвсем не мислете, че ние мъжете отпадаме от тази класация. Силната част от едно етиопско племе просто са заменили тривиалните разбирания за красота като плочки на корема и широки рамене с един далечно по-постижим стандарт – да станат колкото може по-дебели. При хората боди, колкото по-пълен е един мъж,
толкова по-привлекателен е за другия пол. За да постигне такова телосложение, той задължително трябва да избягва всякаква физическа активност, а в менюто му да присъства мляко и кръв от крава. 2 литра са абсолютният минимум за дневна консумация от тази специална смес, а ефектът е значително разширение на корема. Този процес по разкрасяване се случва в пълна изолация в отдалечена колиба в продължение на 6 месеца. След края на този период се организира конкурс, в който най-пълният печели и се радва на почет и уважение през целия си живот. Също директно се превръща и в най-желания ерген. По европейските ширини също може да се докара подобно телосложение, благодарение на бирата, но уви, не се радваме на такова признание от жените. Красотата в ладабе. Я вижте тези млади дами с странни физиономии. Не са много привлекателни, нали? Всъщност, това изобщо не са дами, ами възрастни мъже, а физиономиите им се разчитат като секси излъчване. Това е номадското племе Ладабе, намиращо се в Нигерия, а името му буквално означава хора на табуто. Това на вашите екрани, скъпи приятели, е конкурс за красота, в който участват всички несемейни мъже в търсене на половинка. Пичовете си слагат грим, отцветяват се целите, обличат най-хубавите си дрехи и правят страховити физиономии. Интересното е, че всеки детайл и цвят, който слагат по себе си, символизира определена черта от същността им, на която искат да наблегнат. Така, например, червените помпони на главите им означават, че мъжът е висок и атлетичен, а огърлиците гарантират за това, че е добър танцор. Жените оценяват всеки един участник и ако харесат някой от тях, могат на момента да сключат брак с него, без дори да получават съгласието му. Достатъчно е да го потупат по рамото и, както се казва, сделката е уредена. Това е едно от малкото места по земята, в които цари пълен матриархат. Жените буквално управляват всичко, а ролята на мъжа е просто да бъде красив. Почерняване на зъбите. Какво ще си помислите, ако срещнете жена, която като ви се усмихне, изглежда така? Не бързайте да й подарявате четка за зъби, това е просто част от стандартът за красота в някои райони на Япония. Още през 12 век в първите книги е описано изкуството на почерняване на зъбите. И то заема важна част в историята и културата на тази далечна страна. Колкото по-черни са зъбите, толкова по-привлекателна и богата е притежателката им. Историята разказва, че в миналото почернелите зъби били признак на висока консумация на захар и сладки работи, които били страшно скъпи и само богатите могли да си ги позволяват. С една дума, дамите с подобни зъби били финансово красиви и тази традиция се е запазила до днес. Някои съвременни гейши, както и много други жени, посещават зъболекарския кабинет с единственото желание да направят зъбите им черни. В средата сме. Спокойно. Поемете си сега един дълбок дъх. Оставете по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е харесало, и давайте да продължаваме, защото следват още по-големи изкусителки. Жени акули. Докато едни потъмняват усмивката си, други съвсем я деформират в името на красотата. В едно индонезийско племе, за да може даден човек да бъде възприеман като красив, той трябва да наостри зъбите си по такъв начин, че те да наподобяват тези на акула. По-специално внимание се обръща на жените, тъй като мъжете се привличат адски към най-наточените зъби и така е по-вероятно да си намерят половинка.
Ритуалът се извършва в тинейджърска възраст, а за него се използват длето и чук. Може да бъдете абсолютно сигурни, че процедурата е доста болезнена, а вместо упойка, хората там захапват парченца дърво от едната страна, след което успокояват болката с ядене на зелен банан. За щастие, практикуването на тази традиция все повече намалява заради повишения контакт с външни цивилизации. Лотосови стъпала. По едно време в Китай този тип стъпала са били считани за върховната красота. Така нареченият лотосов крак става популярен още през 10 век и е абсолютното доказателство, че красотата боли. С такива стъпала жените се здобивали след болезнени и продължителни процедури, които започвали още през 5-та година от живота им. Понякога се налагало дори изчупване, за да се намали размера и да се постигне този заострен вид. Стъпалото не трябвало да надхвърля 7 см, за да се побере в тези странни обувки. Само за сравнение, номер 38 днес е горе-долу 25 см. Смятайте колко много труд и болка коства. Въпреки че това силно ограничавало мобилността и носило със себе си увреждания за цял живот, този ритуал се е практикувал в продължение на векове с единствената мотивация, че бил силно привлекателен за мъжете. Аз не виждам наистина нищо привлекателно в това. Тази традиция започнала да отмира едва в началото на 20 век, като в Китай все още съществуват жени на преклонна възраст, чието стъпала напомнят колко болезнена може да бъде красотата. Удължена брадичка. Дълбоко в тропическите джунгли на Амазонка живее едно бразилско племе, наречено Зоуи, чието ритуали за красота са, меко казано, странни. Когато момичетата навършат 7, а момчетата 9, традицията повелява да пробият дупка под долната си устна, благодарение на кост от маймуна, и да поставят в нея бяла дървена пръчка. Това се случва в специален ритуал, в който се отбелязва факта, че са вече пораснали. Диаметърът на пръчката е около 3 см, а дължината около 15 и се поставя по такъв начин, че да не пречи на храненето. Жителите на племето са напълно изолирани и за първи път влизат в контакт с външния свят през 1987 година. При първата среща повтаряли единствено думата Зоуи и въпреки че била неясна, тя се превърнала в тяхното название пред света. Интересно е да се спомене, че основното им вярване е, че предците им са живели на Луната, заради което и наричат себе си синове на Луната. Кривите зъби. Хората в наши дни всячески се борят срещу кривите зъби, поставяйки брекети, скоби и какво ли още не в устата си, само и само за да подредят правилна усмивка, но японците, както винаги, са на друго мнение. Колкото по-криви и приличащи на вампир са зъбите на някое момиче, толкова по-атрактивно е то. Те казват на това зъби яйба и младите японки ходят специално на зъболекар, за да им деформират усмивката и да увеличат кучешките им зъби. Да имаш обаче натурални зъби от този тип, без изкуствена намеса, било като дар от Бога. Японците направо поудявали. Имам странното чувство, че никога няма да мога да разбера японската култура. Тапите на носа. Индийките са известни със своя необикновен облик и интересно декориране на телата си и са част от една от най-отличителните нации в света. Пълно с изненади е едно племе, живеещо на територията на Индия, наречено апатани.
Прието в тяхната култура е пробиването на носа, но не по начина, по който си представят. Жените от Апатани правят две огромни дупки на двете си ноздри и там слагат тапи, направени от бамбук или ратан. Този кървав процес е едва началото на разкрасяваща процедура, защото следва татуиране на брадичката, носа и челото с мастило, направено от сажди и нишесте от варено рис. Цялата тази практика е част от ритуала им за красота и се извършва тогава, когато момичето влезе в пубертет. А и забравих да спомена, че е задължителна. Според една друга теория, това се извършвало, за да загрозят жените си, защото ги отвличали много заради тяхната красота. Към днешна дата такива тапи могат да се видят единствено по лицата на възрастни жени, защото правителството успешно е забранило тази практика през 70-те години. Племето Химба. Жената на вашите екрани е от племето Химба, намиращо се в Намибия и току-що е завършила разкрасяваща процедура. Най-големият фокус, както сигурно сте забелязали, е прическата, с която не може да се здобиете в нито един фризьорски салон в България, и в Европа, и в света като цяло. За да бъдат атрактивни, Химба старателно правят червени сплъстени плитки на главите си, чиято тайна е смесването на мазнина, глина и смола. По краищата закачат и козина от коза. С тази червеникава смес намазват и телата си, което им придава отличителна текстура и червен оттенък. Заради липсата на вода и горещия климат, жените от племето не се къпят толкова често, нито успяват да защитят кожата си от жаркото слънце и затова се покриват от глава до пети с места. Племето Млайла правят нещо подобно, но отиват крачка далеч, защото добавят и екскременти от крава, за да сътворят още по-мащабни форми и расти, ако мога така да ги нарека. Надявам се днешната класация да ви е харесала. Ако е така, оставете по един палец нагоре в подкрепа и споделете това видео в социалните мрежи с приятели. Така наистина само с 1-2 клика ми помагате супер много, за което ви благодаря. Ако желаете да сте сред първите, които разбират когато кача нещо ново, то абонирайте се за канала. Става супер лесно, от кръгчето с моята снимка ето тук горе и не забравяйте да чукнете камбанката и всички нотификации, за да ви известява. Ако случайно разполагате с още свободно време, което искате да прекарате научавайки нови и готини неща, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!